И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мали и днес ще снимам четвърти епизод на Minecraft Survival. Да, малко поиграх, нали, преди малко започнах. Както казах, преди малко започнах да играя. Малко, нали, направих с прозорците това. Окей, копра се изпеква. Тук сега така да направим, за да мога да не хъбля кол. И окей, тук вече не ми трябва. Окей, да не се ще да кажа да се падне. Това ще вземем само. Тя, мисля, че няма да ми трябва. Точи чао вече, така не мога да ги направя. Така ще направя. Ще ги чупя сега всички. И така още едно. Чупи. Какво ми цакаш, бе? Ще цакна. Не ми се прави. Окей. И да, мисля сега да започнем с покрива. Обаче ще читна само веднъж, ще спра клипа, за да го направя. С една програмка ще го направя ден. Или да си взема легло. Да, може и да си взема легло. Само това ще е първият и последен чит. И ще се видим след няколко минути. И здравейте, продължаваме. Продължаваме с нашето оцеляване, което преди малко казах. Сега ще се вземем крафтинг тейбъла и ще преместим всичко вътре в къщата ни. Значи, тук ще сложим две печки и тук един крафтинг тейбъл. Тук не ми трябва. Още един крафтинг тейбъл ще крафтнем. Окей, така ще го крафтнем. Крафтинг тейбъл. И сега тук ще сложим едно магическо нещо, което ще ни трябва дърво, разбира се. За което ще ни трябва дърво. Да, пея си една песничка. Това мисля, че ще ми стигне. Чакай още и тия двете ще събера. И давай, забравих да си сменя текстчър пака. Ще се върна след 2 минути, когато се смени текстчър пака. И да, хора, пак сме тук. Смених си текстчър пака. Ето вижте, че така изглежда по-хубаво къщата. Всичко изглежда по-хубаво. Това е така да го натачаки. Цялото ще го направя в дърво. Сега ще ни трябва 4 честа. 2, 3, 4. Ще се попитате защо ми трябва 4 честа. Ето защо ще ни трябва 4 честа. Сега ще ви покажа един магически чест, който съм направил с мод. Това е Multi-Page чест. Вижте сега колко той може да побере. 5 страници. И на 5-та страница ще си държа и така родите. Това не е, че има много. Така ще направим това. Тук, разбира се, ще е айрона. Кола ще бъде над това. Обаче мисля така да го направя, чакайте само за малко. Първо да направя тези, които имам по един стак. Това доста кол трябва да съберем.
После лапис. После и това. Но той няма да ми стигне. Цялото, после копара. После това. И голд. Това нещо стана еднакво. И да, вижте сега, няма да, нали? Натискате плюса и още веднъж плюса, и още веднъж плюса, и още веднъж плюса. И ето ги. Да, направо може и така да правим, когато не трябва. То често ще ми изкарат доста време. И да, това по-малко... Да, вярно, ще започвам вече да правя покрива. Защото къща без покрив е все едно човек без глава. Какво да ще направим? Сега първо ще се заемем с покрива. И мисля, следващия епизод ще пусна дъжд. За следващия епизод ще пусна дъжд. Някой от вас може да ме изчакате за малко, че нещо ми влезе в гърлото. Окей, пак съм тук и да. Нещо ми влезе в гърлото. Вижте, легло в небесата. What the fuck? Сега ще видите крафтинг тейбъл в небесата. Сега чест. И накрая две печки в небесата. Много. Да. Окей, сега трябва да направим така. Шуп. Какво ме удари, бе? Да, нам нищо не удари. Не ме пука, така за сега ще стоя. Опа, чакайте, майче ме настрои. Ето, това ще стои на толкова. Е така, защото ще направя нещо. Това ще стои така за малко. Лежа плей. Сега ще сложим тук. Плов. Опа, трябва да стане окей. Сега ще ни трябва каблстон. Обаче имаме ли нещо, с което... О, имаме. Да се изкачим. Ще да кажа. Окей, доста каблстон трябва да съберем, така че тук ще каблстонуваме. Ще събираме каблстон. Но той не е доста, но ще съберем един стак. Чакайте само да погледна колко е часа. Три часа и 40. Окей, мисля, че... Нещо се чупа. Ако можете да го чуете, някой човек си кове нещо. Да, може да го чувате. При мен е доста силно. И да, точно едно каблстон. А, да, вярно, бе, това трябваше да го поправя. И да, стана точно. Бе, чакай, бе. Отвори се. Сега, затвори се. И абонирайте се за мен